Аз съм Койна Русева. Във филма "Есента на ловеца" играя Ана. Имаше няколко предизвикателства. Първо, да си партнирам с Ивайло Христов и да устоявам да успявам да бъда сериозна. И другото предизвикателство беше да се науча да държа цигулка, което за първи път ми се случва през живота. Надявам се да сме успели да направим добра позиция на ръцете. Беше много приятен процес. Аз съм много изненадана, че Андре видя в мен този персонаж. Той просто го видя в мен. Това много малко български режисьори биха го видяли. Точно такъв тип персонаж не мисля, че някой би ми поверил, но Андре много смело и аз се радвам за това, защото за мен това беше много интересно да избродирам, да изработя точно такава жена. На фона на историята, която се развива, мигрантската, която е така основна във филма, отдолу текат една друга история тече между един мъж и една жена, която мен много ме вълнуваше. Как през събитията, в които те биват въвлечени, как те отново намират себе си, как отново се преоткриват. Това ми беше много интересно на мен. Гледайте филма. Заслужава си. Ще ви докосне.